Здравейте! Казвам се Димитър Живков и съм актьор в драматичен театър Гео Милев в Стара Загора. Преди 140 години, лятото на 1877 година, Стара Загора е опожарена, опустошена и буквално срината до основи от турската войска. Изклани са близо 15 000 старозагорци. Малко по-късно настъпва и освобождението на България. По това време оцелелите хора тук не се вярвали, че на това място отново може да има град. Въпреки всичко обаче, на 5 октомври 1879 г. е положен първия камък за възстановяването на Стара Загора. Чешкият проектант Лубор Байер проектира прекрасните прави улици на града и години по-късно Стара Загора е един от най-красивите градове в България, истинско бижу. Град, който разполага с прекрасни, прави, широки улици, с много зеленина, ниски, красиви, стари градски къщи и град, изглеждащ по наистина невероятен начин. Започва обаче второ опустошаване на нашия град. Това се случва след 1944 година, когато започват да се строят големи панелни блокове, големи кооперации, които старозагорци знаят как изглеждат и могат да бъдат определени само с една едничка дума – грозни. Погрозняването на града продължава през така наречения преход, т.е. след 1989 година. Много междублокови пространства са застроени, зелените площи остават все по-малко и по-малко. Стара Загора е изправена пред опасността да остане без една такава голяма зелена площ. Втория по големина парк в града, парк Бедечка. На 18 юни се провежда референдум, в който старозагорци трябва да решат дали на това място да остане този прекрасен парк или там да бъде построен жилищен квартал. Моят избор като гражданин на този град е ясен. Аз съм за парк Бедечка, затова на 18 юни ще гласувам за парк Бедечка.